специално по материали за месец март. Изключително интересно. Културен календар в средновековна България също много интересен поглед. Особено пък ми е един аспект никога не прозирам от мен. Семейният живот на православните славянски светци, непременно прочетете тази статия. Побългаряване на светци също много важно. И разбира се, апокрифният материал с молитвите на свети Трифон. Те са един текст мечта. Аз самата съм ги чела, когато бях в хилядарската стая. И много се радвам, че ги виждам публикувани. Те ще ми станат други учителя, защото имат и амулетен характер. Това е много скромен преглед на това, което е направено по този проект. И много се радвам, че всички са писали така четивно и интересно. Смятам, че това ще се ползва много, ще се цитира, ще лично аз ще го използвам в своите лекции и ще го препоръчвам на своите студенти. Надявам се, понеже тук има поле за още много работа, ако проектът продължи, да се направи още една книжка на старобългарска литература, пожелавам, така солидна и дебела, с още материали по същата тема. И всичко това да бъде в един Гутенбергов вариант, защото според мен за тези неща се пише така на свърх носител, да бъда в случая с модерната терминология. Лично от своя име, като човек, който работи в същото поле, благодаря на всички автори и участници, защото знам, че са прочетени доклади, които по една или друга причина не са поместени, но така или иначе са звучали с прекрасния си текст в пространството. Много ми е приятно да го знам като факт и ми е много хубаво и да държа при себе си резултатите от това проучване. Получих книжките като подарък и затова също съм благодарна много на своите колеги. Понеже ми се иска да превърнем тази вечер наистина в разговор, нека да говорим по-дълго. И за това ще давам думата и на други хора, които да се изказват. И на първо място искам да поканя професорка Ангина Иванова да ни каже няколко думи. А може и повече, не само няколко. Добре, да се казва. Не мога. Така, последното молите вземи думата, малко ме стресна. Няма да бъде да говоря дълго, просто защото самите техни говорят сами за себе си. Този проект наистина има огромен смисъл и само бих искал да споделя нещо, което преди 6 години така преживя като желание, което едва ли ще се сбъдне, докато съм жива. Когато приключвах с библиотеката Географията Балкана Славите, вече бях дала запечат, се замислих за това, че всъщност нито историята на българската география е написана, нито историята на българската идеология е написана. И се попитах какво всъщност ще допринесе моята книга. Дадах си сметка, че това е само началото. Че всъщност един поглед, един справочник, който от птичи поглед обема, вярно, почти цялата биография, но все пак от птичи поглед има нужда от нещо много важно. От това да има многобройни, конкретни изследвания, които да верифицират и да коригират онова, което не може да се види в един справочник от труда на библиотеката Географика Крета или библиотека Географика Балканославика или другите библиотеки, които ние познаваме, които използваме. И ето, сега съм спокойна и щастлива и поздравявам всички колеги, които са причастни към тези два тома, с пожелание да има още два. Защото отхитвам, че последните години едва и повече. Хайде да не ограничаваме. Нещата, струва ми се, че просто последните години, както често се случва, една тема изпъква на преден план
И за известно време тя се занимава в умовете на много широк кръг учени, като и в интердисциплинарно отношение, и в по-конкретни. И за мен лично всички статии са ценни, но най-ценни са уния, които ми дават възможност да видя вече отделните текстове в най-различни аспекти на тях, както на тяхното разпространение, така и на тяхната рецепция и на тяхното съществуване до ден днешен. Така че благодаря на всички колеги, които толкова интересни неща написаха. Благодаря за този проект, който колегите така умело и с толкова много сили и жар не само конструираха, но и поддържаха и направиха конференцията. Благодаря ви с една крачка напред, но историята на българската геология е по-близко сега до нас. Благодаря ви.